ЦСКА ми изпратиха най-специалния колет. Да, за втори път се случва най-титулувания отбор в България да ми изпрати нещо. Предисторията е такава, че преди няколко месеца ЦСКА ми изпратиха техния домакински екип. Видеото, както може да видите, събра доста стабилни гледания, за което ви благодаря. И сега те направиха не просто екипа, нещо, което не се е случвало до сега в историята на българските екипи. И съм искрено благодарен, че имам възможността да го отразя. Преди да навлезем в същинската част на видеото, искам да ви призова да оставите палци нагоре и да се абонирате, ако не сте го направили. Сигурен съм, че голяма част от зрителите в момента са абсолютно нови в канала. Затова ще съм изключително благодарен на всеки един човек, който се абонира и ще стане член. Благодаря ви много. Някаква част от вас напълно се сещат какво има в тази кутия, пък и той е доста очевидно, но преди да ви покажа всъщност екипа, искам да ви разкажа малко повече за него. Но преди това, да, може би усещате, това не е бекграунда от миналото видео, това не е бекграунда от другите видеа, това не е бекграунда от шортовете, това е чисто нов бекграунд, защото за пореден път пътувам. Уху, това е без особено значение, нека се върнем към екипа. На 4 ноември ЦСКА обявиха, че пускат лимитирана тениска до 1948 бройки. По случай 130 годишнината на военния клуб, където всъщност е основан клубът ЦСКА. Виждали сме много пъти в България различни специални тениски, но тази тениска грабна вниманието на някои доста големи медии в чужбина, като ще ви дам пример с Classic Football Shirts, които са най-големия сайт за футболни екипи в света. Те за първи път отразяват българска тениска. Други, които отразиха уникалния дизайн на екипа, са Soccer Bible, една от най-големите медии, свързана с футбол, и те го направиха по два начина, и в инстаграмът им, и в сайта им с статия. Отделно множество различни сайтове интернационални отчетоха направата на този екип и какво ми остава като инфлуенсър, който се занимава с футболни тениски и с български футбол, освен да отрезе тази тениска. Разбира се, трябва да благодаря на ЦСКА, че ми дават възможността да направя това видео. Освен на ЦСКА, искам да благодаря конкретно на един човек, чието име няма да споменавам в това видео. Ако не беше той, то нямаше да съществува, просто защото аз нямаше да притежавам този екип, така че благодаря ти изключително много. Отделно ще кажа, супер готино е за пореден път най-титулваният български клуб да отрази инфлуенсър, за което благодаря, виждам развитие в българския футбол, така че клуба, продължавайте по същия начин. Сега предполагам се ще следва да направя едно единствено нещо, а то е именно да анбоксна тази кутия. Преди това искам да ви покажа детайлите. Ето тук може би виждате как държа микрофона и кутията. Самата кутия притежава шаблона, който има върху екипа, патърна, така да го кажем на английски. Тук щеше да е абсолютно прекрасно стойката на микрофона ми да беше с мен, но познайте, не е с мен. И за първи път всъщност, може би някога в моя видео виждате да си държа микрофона в ръка, обикновено стои до камерата, но I guess имаме и такъв случай. Дойде моментът наистина. Ако трябва да бъда честен, притежавам екипа от вече може би 2 седмици или седмица и половина, нямам идея, и не съм го вадил от кутията. Да, надникнал съм още в момента, в който го получих, но не съм вадил екипа от кутията, така че не съм разгледал всеки един детайл, понеже иска да запази искрената си реакция за това видео. Ако трябва да бъда напълно честен, то трябваше да се случи доста по-рано, обаче реших, че искам да го направя по по-специален начин и писах на изпълнителна агенция Военни клубове и Военно почивно дело с цел аз да мога да запиша това видео или поне някаква част от това видео във военния клуб, на който е посветен този екип, който държа в момента в ръката си. Обаче ето тук може да видите, те ме удостоиха с едно писмо, което между другото е подписано и подпечатано от изпълнителния директор на военния клуб. Но сега прочитам: изпълнителен директор на изпълнителна агенция Военни клубове и Военно почивно дело. Нали, няма да споменавам името на жената, просто идеята е, че нямаше как да се случи моето видео да просто да бъде записано там, нещо за което искрено съжалявам. Както и да е, надявам се, че това няма да ви попречи да ударим 250 лайка на това видео. Нека отварям екипа и в момента ще видите каквото виждам и аз. Ето така изглежда екипа. Малко се размести в кутията, защото я мятам. Три пъти записвах интрото. Ето по този начин всъщност изглежда екипа в кутията. И мисля, че е време да ви покажа какво всъщност се крие в нея. Ако съм забрал да спомена, първият линк долу в описанието ще ви отведе към сайта, на който може да си вземете екипа, ако все още е наличен в момента, в който пусна видеото. ЦСКА не съм молил да правя това, но правя цяло видео за екипа, логично е, че ще ви сложа линк към него. Това е като, не мога да го нарека малко списаница, но е прекалено грубо да го нарека брошура. По-скоро е визуализация на детайлите, които има на самия екип, което е доста готино. Много ми харесва, че всички тези екипи, които вървят с специални кутии, освен специалната кутия, винаги има нещо вътре, което ти дава още повече стойност. Сега дизайнът на специалната фланелка пресъздава автентичната изящна мозайка от военния клуб, съхранена и до днес в част от залите и коридорите на сградата. Искаше ми се да мога и аз да отида и да ги видя с очите си, за жалост не ми дадоха достъп, както и да е. Така, тук са описани детайлите, които аз ще ви
покажа, всъщност няма нужда да, да ви ги чета. Драги зрители, за първи път ще извадя екипа от кутията му, за да го погледна в цялата му красота. Искам да махна етикета така. Ето го. Ето го, държа го в ръцете си, пичове, изглежда прекрасен. Наистина изглежда прекрасен, може да видите детайлите на тениската, които... които просто са причината този екип да е толкова специален. Центриран бач, нещо, което изключително много обичам. Освен центрирания бач, разбира се, центрирания кит манифакчер, става дума за Макрон. Нещо, което от време на време клубовете бъркат поради някаква причина и слагат баджа на, на клуба централизиран. Да, и примерно без значение дали е Nike, Adidas, Макрон стои в дясно, нещо, което не трябва според мен да се прави. Когато правиш централизиран екип, го държ централизиран. В смисъл, вижте колко... колко изчистено изглежда, вижте колко приятно изглежда с двата центрирани баджа. Нещо, което много клубове поради някаква причина не могат да разберат. Мога да поздравя дизайнера на екипа за множество неща. Първо искам да ви покажа лимитирания ми номер. Ако видите екип с този номер, моя е 1473 от 1948 на гърбът. Пише армейци с златно и разбира се един изчистен гръб. Тук отвътре, освен лимитирания номер, да, обаче в момента камерата ми няма да фокусира, също фокусира. Се вижда изградата на, на военния клуб, отделно пише, че е лимитирана серия. Нещо, което може би да е единствената ми критика към този екип. Лично аз, ако имах достъп до направата на такъв екип, щях да сложа лимитирания номер евентуално долу в ляво или долу в дясно, където в момента стои ЦСКА изписано на глаголица. Може би ето тук отгоре бих сложил лимитирания номер. Тук камерата ми отново няма да фокусира, пише, че е направен с екоматериали. Между другото, вчера отворих сайта на Макрон да, да прочета за това. Обществото Макрон излиза, че си правят екипите по доста добър за природата начин, за което мога да ги поздравя. И разбира се, ето това тук е един от най-хубавите детайли. За пореден път камерата ми няма да фокусира, затова с отделен кадър ще ви го покажа. Различни важни години за България, които са изобразени по прекрасен начин. Просто това е един много добър детайл. Много, много добър детайл, който... на който сякаш покрай цялата красота на екипа не му се обръща достатъчно внимание, а това е нещо, което лично мен ме впечатлява изключително много, понеже ето точно такива малки детайли правят една тениска от много добра в, в вечна, разбирате ли? Като човек, който се занимава с футболни екипи, мога да ви кажа, че това е не бъдеща класика, това вече е класика. В смисъл, това е екип, който ще остане в историята на ЦСКА завинаги и не просто в историята на ЦСКА, а в историята на българските екипи, понеже това е първият и все още единствен екип, който в световен мащаб се отразява от чуждестранни медии, нали? Няма, няма друг екип в историята на България, който да е получил толкова популярност, колкото този екип получи за по-малко от месец. Разбира се, основна критика, която получава екипа, е заради спонсора на, на бетинг компанията, който виждате. Няма как да си изкривя душата и аз бих предпочел да, да пише или нищо, или нещо по, по-даващо стойност. Оба няма какво да направи по въпроса. Все пак Уинбет са основен благодетел на клуба, така че... да, нали, не мисля, че е въпрос на, на преговори дали ще пише Уинбет или няма да пише Уинбет. Друго нещо, което трябва да обележим, че материята за пореден път е разтеглива. Този път не е толкова разтеглива, колкото домакински екип, което е интересно, значи може би е използван друг вид материя, дори да е тази еко-материя на, на Макрон, просто е по-различен материал сякаш, ако не греша. Нещо, което също оценявам като детайл, което никой друг сигурно няма да забележи, е, че етикета на Макрон е направен с логото на ЦСКА, за пореден път няма да фокусира. Ако си го сложа на лицето, ще фокусира ли? Етикета на Макрон, на който има логото на ЦСКА, това е специален етикет, нещо, което Adidas и Nike няма да видите да правят. Така че има доста големи ползи за клуб като ЦСКА да работи с производител като Макрон, просто защото има такива персонализирани неща, които, които допринасят повече за цялостната тениска и детайлите покрай нея. Може да видите детайлите на ръкавите, където се виждат двете лога на, на Макрон. Трябва да призная, че логото на ЦСКА е много, много приятно на допир. Да, защо? Ако си показвам лицето, няма да фокусира. Охо, я виж кой фокусира. Логото е много готино на допир. Много често не бих се съгласил, но тук до известна степен съгласявам, че не се вижда българското знаме. Просто защото това е специален екип и той е предназначен да има точно два цвята. Разбира се, и кутията е много приятна. Виждате шаблона, който има вътре. Може би щеше да е прекрасно в
момента да разнасям екипа, ето да стоя ето така и по този начин да обикалям и с сградата на военния клуб. Цялостно да мога да ви покажа детайлите в самата сграда, но това така и не се случи, все пак не мога да обвиня военния клуб. Също трябва да благодаря много на клуба, че са ми оцелили номера, това е М-ка, аз нося М, не съм порастал чак толкова за да нося L. Така че аз ще мога да нося този екип, нещо, което разбира се най-верните зрители на канала ми могат да предположите, че аз този екип няма да го нося. В смисъл, никакъв шанс да ме видите с него на матч. Не защото не ми харесва, напротив, екипа е прекрасен. Обаче има една специална колекционерска стойност, която ще се сипя, ако случайно му направя нещо, а това е много специален екип. Не просто защото е лимитиран, не просто защото е на ЦСКА, не просто защото изглежда прекрасен и са го отразили чуждестранните медии, а защото ми е подарен от клуба и е нещо, което е много готино и което оценявам. И няма как да добавим още повече стойност. В смисъл, аз в момента притежавам един екип, който за мен е много по-ценен от същия този екип, ако си го бях купил просто от феншопа. Все пак е редно поне един път да се видя как изглеждам с него. Още веднъж искам да благодаря на ЦСКА и на вас, понеже ако не бяхте вие, може би никога нямаше да ме забележи клуб като ЦСКА. Дека направим стандартното, пичове. Ето ме. Ето го екипа, пичове. Облече съм с него в момента. Това, което мога да кажа е, че за пореден път след като облека екипа, яката може би не стои толкова добре, колкото си представях, но тези екипи не са направени за носене. Сега със сигурност, отново се налага да хвана микрофона, със сигурност екипа ще бъде ползван доста повече от веднъж, просто защото играчите играят с него, видяхме вече екипа в един матч и изгледаше доста хубаво, ако трябва да бъда напълно честен. Това, което много ме кефи в екипа е, че патерна не е нарисуван, смисъл не е... Обзето не е направен с различен цвят, а е нещо, което е направено релефно. Виждаш патерна на различна светлина по различен начин, което прави екипа още по-специален, просто защото зависимост от сянката, която получаваш от светлината, понеже виждате, аз като се въртя и ви виждате различни детайли, примерно в момента виждате детайлите тук, обаче не ги виждате тук. Тя ги има, просто моето осветление не е толкова хубаво, колкото ми се иска на това място, но на различната светлина се виждат различните детайли, обзето този екип е наистина едно бижу и мога да ви го кажа, че това не го казвам просто защото е на ЦСКА или просто защото ЦСКА са ми го пратили, това ви го казвам, защото наистина това е, може и дори да е най-специалният екип в историята на България. Нали, не говоря тук да го сравнявам с екипа, който примерно в България носила 94-та. Тук става дума за точно тази добавена стойност, която добавят дизайнерите на екипа, за което наистина още веднъж искам да ги поздравя. Страхотна работа. Страхотна работа са свършили. И като маркетинг събудиха интереса в зародиш, още преди да се пусне екипа, хората очакваха нещо доста голямо. Някаква част от хората не го оцениха, но това е доста голямо, пичове. Това наистина е доста голямо. Така български клуб демонстрира, че могат да направят специална тениска по начин, по който го правят европейските или, да кажа, по-западните отбори. И обзето ЦСКА дава заявка, че иска да изглежда по-като европейски клуб, което лично аз оценявам. Голяма част от вас може дори да не се замислят за това. Но пример за това е едно от видата ми от преди няколко седмици с топ 5 скандала за български футболни екипи. Ето там може да видите как не се работи по най-европейски и най-професионалния начин. В България доста често станали дума за футболни екипи. Нещо, което ЦСКА явно искат да променят с тази тениска. Тениска, която казвам за първи път, беше отразена от чуждестранни медии. То не какви тук става дума за класик футбол шърт, за Soccer Bible и още много, които ми показах малко по-рано във видеото. Освен че докато оставяте палец нагоре, искам да ви кажа, че това е специален екип. Искам да ви благодаря. Искам да ви благодаря наистина много на вас, зрителите, понеже ако не бяхте вие, аз нямаше да съм тук. Сега не казвам, че това е най-прекрасното място, на което съм се намирал. Една става, в която съм сложил щендер, осветление, статив и съм си свързал микрофона, така че да мога да го запиша това видео. Но освен на вас, искам много да благодаря и на ЦСКА, които направиха това видео възможно, и на човека, благодарение на който това видео съществува. Той си знае кой е, благодаря му изключително много на него, на ЦСКА, цялостно на клуба за това, което прави, понеже това ми е трето видео, което правя съвместно с ЦСКА, което е нещо изключително специално. Ако някаква част от вас ще се чудят защо е толкова специално, мога да се върнат в видеото, в което отварям екипа, за да им стане ясно защо всъщност тези колаборации с ЦСКА за мен са толкова специални и толкова на сърце. Разбира се, и за момент не омаловажавам нито един друг български
отбор, благодаря. В момента ще е странно да им благодаря на тях. Благодаря още веднъж на ЦСКА, благодаря на вас, пичове. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да сте оставили палци нагоре и да сте се абонирали долу в инстаграма ми. Може да ме последвате. Последно време качвам доста повече неща, отколкото последните 3 години заети заедно. Така че, да, ако искате да не изпускате нищо свързано с мен, може да ме последвате в инстаграм, където съм доста по-активен. Имам YouTube, имам TikTok, което по принцип не го обявявам, но сме много близо до 10 000 последователи в TikTok, така че много ще се радвам да ги ударим преди края на годината. Може да последвате долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за YouTube канала. Може да видите екипа на ЦСКА долу в описанието, първия линк. Още веднъж благодаря, благодаря, благодаря за този екип бижу, който ще вземе много почетно място в моята колекция, драги зрители. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте още веднъж. И както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път.